Не, Вангели, я кажи. Един брилянт. Обратно, иди. Обратно, да пада светлината. Днеска коя дата сме, Нико? Днеска е понеделник. Утре тръгваш с Мария, но ще се върнеш пак. И покажи какво се... Къде попъвили? Да, гледай тук какво е това число. Кое... Кажи ми кое е това число. Кое е? Казвай го по-бързо. Екси трилион. Екси трилион. Тук имаме... Покажи го. Един? Един трилион. Милион. Милион. Тук е 6 милиона. Милиарда. Милиарда. И ти извади 5 милиарда и получи 1 милиард. 1 милиард. Браво, мой момченце. Айде. Айде, почи, продължай другите неща да пиши. Ето ме, мен. Къде ще е видео? На видео ти го направих, давай. Днеска е понеделник, вторник. Евангелист. Тръгва и да си направим волеите и ще се върнеш. Направо на волеите. Е, волеите ще направиш, знаеш какво искам? Направо. Да, слушай какво ти говоря. Не говори заедно с мене. Тетрадките, които писахме сега и в учебника, и в математиката, изтриваш ги и ги правиш още един път, докато дойдеш тук. Чули моето момченце? Да, браво. Как ще можем да кидам, Мария? Еми не знам, ще видим, ще дойде тази. С кораба. С кораба, ние ще отидем това, с корабчето. Няма да има ханакти, ще видим, ще гледаме как ще вземем. Утре ще тръгнем и вечерта ще е тук. Може да остане една вечер и тогава. Чули? Да. Ела, те.